Здравейте! Днес ще ви бъдат представени 15 малко известни факта за Търново. Приятно гледане! Факт 1. Хълмът Царевец през средновековието не носи това име. През Възраждането е носил името Хисар, а името Царевец е дадено в началото на 20 век. Историци смятат, че името на хълма е било Търнов или друго название. Факт 2. Хълмът Трапезица през средновековието си остава български хълм, недостъпен за турци. През Възраждането в северната му част е имало български къщи. Факт 3. В Асенова махала или в границите на тогавашния Новград до 1913 година са съществували две средновековни къщи, изцяло от камък датирани от 14 век. Имало е план да бъдат запазени и реставрирани. Земетресението през 1913 година и нехайство на собствениците спомагат сградите да бъдат съборени. Едната къща е носила името госпожа Бойка. Факт 4. През Възраждането в Търново се е влизал от 4 порти Голямата в близост до днешния булевард. Независимост, Малката порта на улица Гурко и Дервишката порта на улица Опалченска. От западната страна градът е бил обграден от ров. Факт 5. Иларион Критски изгаря средновековни български книги, векове крити в църквата Свети Петър и Павел. Книгите са отрити при ремонт на църквата. Години след това българите, като го видели по улиците, плюели в краката му. Факт 6. Доктор Марко Павлов, родоначалник на аптечното дело в България, пристига в Търново през 1822 година. Година по-късно открива първата аптека в града, която се помещава в дюкян срещу сградата на учредително събрание, бивш конак. Имало е етажерки с мехлеми и лекарства, малка библиотека с медицинска литература. Факт 7. През 1854 година се открива първата болница в града и България. Лечебното заведение се изгражда над днешния булевард Независимост. Изградена е двуетажна сграда с размери 35 на 25 метра. След 1878 година за окръжен лекар е назначен доктор Стефан Хапенчев. Цонка Цанка Бобева-Събева е първата дипломирана акушерка в Велико Търново. Факт 8. Търновското археологическо дружество е първото археологическо дружество в България. Помещавало се е в част от сградата на читалище Надежда, събирало е старини, фрагменти, предмети с историческа стойност. Факт 9. Край Бейския мост на левия бряг на река Янтра е имало пристанище за лодки. Факт 10. Пред Царевец на мястото на днешния площад Асен I е съществувало едно от най-големите тържища в града – Кая баш. Факт 11. В Търново е внесено първото пиано в България. Факт 12. В лозето на Никола Габровски се осъществява първата социалистическа сбирка в България. Факт 13. Търновското колоездачно дружество е първото подобно дружество в България. Факт 14. Народен университет в Търново просветна организация, която е създадена с цел да разширява знанията на гражданите в областта на науката и културата. Основана е 21 октомври 1929 година от група учители. С учредяването на университета първоначално в него членуват от 5 до 6 души, които в последствие се увеличават до над 50. Факт 15. В Търново през 1939 година се провежда историческо-културен селско-стопански събор. На него присъстват хора в народни носии, занаятчии, държавни служители, лекари, творци, спортисти от Търновски, Плевенски, Габровски, Разградски окръзи. Празника започва с молебен, след това всички тези съсловия се представят пред новоизградения паметник Майка България. Празника завършва с народни борби и спортни срещи в местността Колодрума. На събора са присъствали над 30 000 души